Здравейте, аз съм Шаро Хиракси и днес ще направя анбоксинг на един от моите случаи и освен това ще ви кажа няколко неща, с които можете се зарадвате. Така, да започнем с отварянето на моя случай. Така, ето го. Линк ще има в описанието, освен това там ще можете да разгледате и останалите мои продукти. А сега да видим какво точно има в това клипче. Да добавя, че и случая ми е един от най-високите класове и качеството е уникално. Материята е много яка. Да, малко е скъп, но това е заради самата материя и заради качеството му. Ето го и свичера. Както виждате, има и качулка, отпред има и връзки, ако искате да си я стегнете, така че вятъра да не вие назад. И като цяло свичера е доста як. Тук имате уплътнение на ръцете, така че да не ви седи толкова свободно. И мисля, че изглежда страхотно. Виждате щампата, моето ес. Освен това, в този клик ще можете да откриете и ето тази картичка. Момент само, къде ще отваря така. На която естествено пише благодаря за поръчката от Charo Hex и Sunday Habit You да опише Шпек Карми. Освен това има и малко автографче от мен. А отзад си пише просто Sunday Habit. Отново, да не забравяйте, линк ще има в описанието за свичера и освен това там ще може да намерите и останалите мои продукти. И така, както виждате, в момента съм с свичера и той ми пасва идеално. Сега ще ви кажа информацията, която имам да ви казвам. Първото, което е, че до сряда поръчките, които са направени, ще бъдат доставени до Коледа, така че ако някоя поръчка закъсне, да не се очудвате. Другото, което е, че Sunday Habit в тяхната Facebook страница ще правят раздавания почти всеки ден на мои продукти, така че това е една невероятна възможност за спечелване на някой мой продукт. Другото, което е едно много важно нещо, че хората, които са поръчали продукти в последните 2 месеца на Коледа, ще бъдат изтегнени 3 човека, които ще спечелят ваучер на стойност 100 лева, така че ще имат възможност да си закупят още мои продукти. И хора, това ще бъде всичко това видео. Надявам се да ви е харесало. Още веднъж не забравяйте, че линк към този случай ще има в описанието и бай-бай!